И здравейте хора, аз съм Фрост, а това тук с мен е... Дес. И ние сме Ato Gaming. И това е Minecraft Survival номер 2. Дълъг Survival ни. И тук този епизод малко майваме ни. Ами, преди колко? Преди малко майнвахме, сега вече се връщаме и аз чакам Десп да се върне. И намерихме първите си диаманти и не само. И е... Така, Че той има... Колко 6 диаманта ли имаш? да, той има два. Значи той да сме наясно, той намери първи диамантите, обаче аз намерих повече. И така. Нямам никаква храна и ще умра след малко. Ами аз се тръгна, ама между другото аз... О, паяк! Точно над мен паяк! А, а, а. Какви си координати, моля да знам. What the fuck, защо им толкова FPS? Това ми е за първи път. Значи, координати са ми 265 минус X. Чек. 260 и колко? И 5, ние на колко бяхме? 262. Значи трябва си някъде около мен, бе, човек. Зета колко е? Взете 100. Може да копаеш под земята, ако обичаш. Да бе, аз се сайдвам, аз съм близо. Ама съм сигурно на един хит, в смисъл. Аз смърна тук в момента и съм на един хит. Не гони зомби! Стера в устата, като зомби. Излезе ми първо това вече. Да, човек! Къде съм с скелети? What the fuck, точно сега не трябваше скелети да имат тук. И крипър! Аре стила, когато искам скелети няма, сега има. Дева. Много пребано. Фак, мен подгони тук. Бате, аз съм всичките айтеми и излезах да те спасявам. Не ме спасяй. Аз се сажа долу, ама тъпите крипари ще... Крипари. Тъпи крипари. Бе, бате, аз не го грабих това, бе. Кое? Честовете от дънжени. Да. И той намери дънжън също така. Да, наистина. Между другото става ден. Не, Да, бе, ден супер. Да им сера в устата на тъпите крипари. Пак подгоним един. Дева. Маки си от мен. Носи диаманти. Ще подкупа с един. Ако искаш. Не, бе, ти нормален си. Метнах му един. Тупия, после ще намерим айтемите. Май. Кажи си Вещица. Гледай сега, аз съм тук почти, защото видях някаква кула. И казах, че някаква кула. Да, кулата, значи кулата, един хъп. Две вещици ме такова. Вещици? Да, две вещици ме. Един крипър, защото точно на 10 купчета днес. Може ли да кажеш да съдиш около тая кула? Не, аз вече тръгнах напред, аз знам къде. Чакай, ето те. Хело, намерихме се. Не ми е такова, не ми обилва батко, защото съм на търсата, Ела тук, стига си бегал. Ела тук, бе. Батко. На. Храната извади ли от това? Да, хубаво ще е да има место. Чакай какво махна. Не, това не ми. Аз имам, ще го взема. Благодарим печките. Добре. Така. Аре, сега да оставим всичко в... Батко! Защо съм си Добре. Сега, къде си, бе? Слагам всичките. Така виж колко хвана. Слагай ти. Аз оставам всички неща. Слагай. Айде. Чакайте, яйца ще ги взема. Само това, колостона не го слагай там. Добре. Колостона ще му остави там в нея често. Добре, так. Ами аз вече заредих, между това заредих печката с айрон. Чакай, забравих да оставя един стак айрон. Стой, ето тук. Ето, още един стак. Чакай, така не. Чакай, аз подреда елата. Не, защото пъмки си. Малко назад с дървата, но се тая. Еса. Аз мен имам 33 дърва, да. Добре, аз сега. Оружието тук. Чакай, ти ще бъркате. Ние имаме 4 печки, вземи 4 стака такова. Кол и ги заради печките с такова. Чакай. Какво ще мисля? Това тук ще го писам. Така, аз имам още... кол. Значи, в този епизод ще си билдам една лека каштурка. Ти ще бидваш, аз ще ти помагам. Да. Тако. И къде са това? Сега като... Говори сме, че те са ми. Какво бе, аз говоря на хората, бе. Докато сега тако съберем материалите и смисъл, нали ги съберем. Да спрем клипа и така. Защо?
Защото сега няма какво ни гледат, какво събираме материали, абе дай. Няма ли да станем... А, да, верно, че стане 10 до типа, така че... Нали ти ще го коментираш, ако искаш. Ще се върнем след една кратка пауза, нали така? До 4 дена най-много сме тук, да знаеш. Да. Добре. Ами... След малко се връщаме. И здравейте отново хора, върнахме се. Свършихме... Събрахме достатъчно елементи. Дес изчезна някъде безследно, не е сигурно къде е. Дес пере. Ух, тапак. Ама аз съм смечен. Нали знаеш? Добре. Ами продължаваме си епизода. Да, искаме легло. И ще трябва да влизаме вътре, защото както забелязвате. Не, отвън. Вече. И първото зомби е на път. Аре, влиза. Ето. Ти къде си остави леглото? Вънка, това вътре не мина. Аз ще правим лего. В този епизод ще правим... ще кажа лего. Къща. Да. Ей. Между другото намерихме и... много работа. Що вътре ли се лежиш, бе? Ами, защото имаше зомби там. Нека да си поставяме... Поставя тук нека легото. Само гадно, че ми се сетна спавна вътре. Не, сега се ресетна се. Тъпо копеле. Добре, ела тук. Броните. Пак ти казах. Добре, какво? Тук взех малко дърво и вижте броните. Взе моята броня. Абе, бе. И малко си... Ама това голда не сме оправили. Аз ще си нося само това. Само ще нося панталоните, докато не се бием. Fuck you, бе! Да ти нафъкам тъбите яйца. Дева, майкин дева. Това е втори стак, който изсипвам там да ми сера в устата на тъбите яйца. И още не мога. Абе, шо ми за яйцата, бе, нещастник. Къде го изсипа? Там. Във фермата ли? Да, бе, моите си ферма тук за яйца. Дигела в майката, те майкин дева. Сега псува, бе. Имаш някаква храна? Да. Дай. На. Дай още не. Само това няма ми стигне. Хари, първо преди да започваме къщата ще си направим нещо ферма за уит, защото нямаме, разбираш ли? Направи една кофа. Разбираш, да, разбирам. Какво? Направи една кофа. Не, ще направя 3. Чакай. За какво 3, бе? Ето тук, нека да ще... Значи, за да може да си правим торти, бе, тапана. И като си направим това, защото в торта най-бързо се нареждаш. И една и... Къде си? Here, мадам, мадам, Джими. Аз ти ги си приказвам. Добре, аз май трябва да говоря по-високо, сигурно се чувам. Се тая. Не знам, защо аз моите клипове се чувам по-тихо от тебе, ти в моите клипове така. Абе, се тая, фрапс се базикства. Нещо тия са направили. Няма, ще го изхвърля този фрапс след малко. Ще видя. И да, снимай с това, с камтазия. Да, с камтазия ще ти не съм. Да. Значи, накрая ще вкарам кокошките вътре от това, аз ти кам. Да, дева тъпите кокошки, много ме дразни. Какво ги изхвърля? Ти нямаш никакъв лък, бе, ти си някакъв карагъл. Ще ги изхвърля тези кокошки. Пак им 4 яйца. И само толкова. Направи фенс, бе. Yes, 5. Никакъв тук. Ти докато... Да, така, зелен. Не може. Хекспи... Да, такова видяхме, няма да взем. Къде си? Не. Мама му. Добре. Така, почвам да умирам. Къде си, бе, гъс? Да, аз помирам. Таком. I'm starving. Don't starve. Война. Добре. Фак. Много е гадно така. Какво е гадно, бе? Ти си голем война, бе. Абе, аз се пия. Де се по-прецаква. Ние аз малко такова грозно го направих, ама ще върши работа, надявам се. Тук една ег фарма. Фарма? Не знаете, фарма се произнася. Ето го! Първото яйце и ми излезе пиле. Ще го видиш после на клипа. Ами да ти сера в устата, бе. Как можеш на мен да съм такъв кръг? Ти си тъп. Първото яйце. Другите не показа, ама първото яйце и веднага кокошка излезе. Ще си го изкарам на това магара след малко. Не би магарата, ще... Да му се не види, това е много тъпо, бе. Тук ти сяка в устата.
Стига си. Пътя пашката. Пелко. Значи, моля ли по-смото да го направиш, моля се? Бе, стоеш! Стой са! О, фък. Аз ще Първо сложа те. едното, един си чуто. Защо? Защо? Защото не ми трябва. И мръвка няма, мръвка няма вече мръвки. Ние нали имаме такова кости? Имам предвид. Имаме кости. Имаме ли? Да бе. Откъде ти ги взема бе? Скелети не съм барат, как са пошали това? Не, убих един и взех една стрела. На здраве. Таклото ти е готово. А на мен не е. Остави го. Остави ми таклото! Ще съда! Аз си взех това бе, тапанар. Взех си желязото бе. Ще съда за хулиганство на стъкло. Ей, внимавай! Добре. Ще ти кажа аз на тебе. О, бате, искам ти. Искам ти. Добре, значи трябва да почнем. Гадно, че оня спаунер, къде го намерихме, не е на скелети. Нито па на паяци, а баш на зомбите. Само за XP. И малко... Ето е моят XP, ще взимаме направо да си досере от това. Знаеш какво? О. Аз мога да ходя даже да фарм малко ядене, защото съм на две бучета. Няма да излезе. Няма. Никак няма да излезе. И кой ми ни настъпи фермата да им серам в устата на тези тапанари? Кой бе, къде бе, ти нормален ли си? Коне? Кой искаш? Кой? Покажи се. Знаеш какво, ще взема седъл и ще почна обикалям с това. Само ми кажи някакво ядне имаш, защото ще умра. Нямам никакво ядене. Сега ще направя си. Сега ще тропна малко ситко. Ще тропна малко. Отивам в безнадежден лов. В смисъл не е безнадежден, ама е много отчаян. Ще изнесем някаква прасе. Дано да намеря само че. Преди да умра. Аз ще почвам да билдвам хаоса, ако искаш. Или да чакам. Кошката. Кошке. Добре. Тъп кон бе! Махи се бе! Не бе, не баре конете бе. Да му сера доми такова. Добре, стига си здрав бе. Ой, там туалетното име. Имаш ли у вас туалетно? То ми настрага градината. Гел Не ми ще ти натури, какво? По-бързо ще расте, нищо няма знае. Тапанар, тъп кон. Ще оттепам сега. Аз ще оттепам сега. Не пипай конете. Ма гледай какво ми се катера по това. Тапанари! Махи Еми ще се! ги вържеме бе. Или ще ги Айде. дойме в такова ограда. Гледай сега колко ги бил. Леле ще си. Пак се кон. качи. Пак се Кон. качи. Махи се. Оле, умирам. Аз купа праса. Да ти купа 4 лева. Разбираш. Какво направиш? Да ми купиш 4 лева, не? Ако искаш, мога. Купа 4 лева. Добре. Имаш левел български. Много голям. Стига си се лигли. Лигля. Лигла, такава. Добре. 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 Бате, какво прави? Не искам 50 копчета да време. Yes, жив съм. Не умирам. Те взе храна. Сърмо. Ми трябваше да жертвам 2 пилета, бате. Ама Ама не бяха от тия, които бяха отзад, къде взимах му. не ми даде храна на мене, нали знаеш, че аз умирам от глад. Бате, аз умирах, бе. Аз останах на половината сърта, останах на колко? На 5 сърта? Не, Не на 5 споделяш. сърта останах. Ще не споделя. Нямаше как. Ай, трябва да тичам, за да събирам това. Събирам, кажи го. Бате, тук имаше и яйце, сега се глично и изчезна. Не е много яко. по времето. Абе, аз имам яйца. 2 яйца вече. Откъде го взех? Моля ви се, не искам яйца, моля ви се. Добре бе, нови крави ли се спалнаха или какво стана? Трепи, Какво? че умирам от глад, бе. Момче, умирам от глад. Трепи ги. Сега ще Бил. бия. Добре, ти Какво? псува бе, ти какво? Сега. Нещо ми прекъсваш. И ти на мене Skype фейл. Явно не те ще пре.
Добре, имаш късмет, взех 3 пържоли. Супер. Сега ще- Дали случайно нямаме бомбил. Защото ако имаме случайно бомбил, ами да, случайно няма. FPC дроп, яко FPC дроп. Нещо там. Добре, стига си. Гаргорио. И аз останах на 3 бучета. И колко си? На -1. А колко ти е това кръвта? 4 сърца. Аз съм на 3. Сега ще дойдеш и го спикам. Аз съм до печката. Ти къде си? Ево там сама. Игнорираш ли ме? Хосе. Бате, къде отиде си като дърво? Ей, Не знам. За поговориш. искаш ли да си ям сам храната? Искаш ли? Работя сега тук. Да видиш ли тук е с храна, вам правя храна. Добре, метни на 2 пържоли, няма съм. Няма. Метни на 2 пържоли, няма да метни на 2. Чакай де. Те да станат. Че още ги върги в фурната вата и ти пък. Чакай. В тава искаш ли ги? Ако може. Ориз. Цветенца. Това За какво, това какво е? Абе, я ходи. Ходи опържи малко такова. Опържи. Ходи такова и коблстон го сложи да се пече. Или чакай, аз ще ти го ще се накатерих на коня. между другото, елахме да спиме, я само да пусна малко да се пече. Крипър имаме в къщата! Затваряй тапанар! Чакай да излезна, бе. Тапанар. Чакай, ще Ще го бъде в отваря. гони. Да, мен го има. Аз ще го бия, чакай. Много си прост, бе! Его е. Трябва да затапим минето обаче. Че пак ще стане така. И мога да ни гръмна от това. Бате, каква къща, бе? Това е дупка, бе, ти нормални си къщи. Главата те боли, май. Ма къща да е, аз сега я правя, само Не че... ти каза къща. Ти Объркам. само да си такова. Аре спи, бе, паникосвам се. Ме интересува. Той си паникъсен. Добре, Да. заспали? Спиш ли? Да. Бутък. Аре спи, бе, човек. Нямам цял вечер, всъщност. Бате, какво става, бе? Какво става? Пилето се е гличнало и се едно минало през Абе, самите... да се не види кой заспи, защото сега ще ни изнесе тапанари зомбитата. Аре, леви. И аз съм легнал. Човек! Бате, да виж какво се е гличнало пилето, бе. Той се едно е минало през това, през хопъра. И седи долу там на изхода. Не се е гличнал. Просто... Така си метнал яйцето, че... Яйцето се е преебало и е влезнало долу. Еми само освен да го избиеш, друг избор нямаш. Не, бе. Не го убих тук. Да, ти се не знал, пилето ни кадърно. Този епизод може да стане към 30 минути, така че ще има си коментираш бая време. Само да ти кажа. Бате, аз сега. Значи това пиле са... Ще му видим сметката. Не, няма. Ще живее. Сега. Ако обичаш, махни се. Само намериме още, ще Ще го... шибна. Как се махна? Както се казва, ще го отепам. Да. Значи слагам честа. И ще го заеба нека да стане по-голямото копие. Сега слагам на честа един хопър. Мам стол. Аре бе. Така се. Майко. Аре бе. Да ти се не види в крипъра. Ох, какво гръмна. Добре, че бех професионално подготвен за тази ситуация. И запазих самообладание. И така. Не направим още. Аз забрах, че това е въпрос. Штрак. Така. Аз ще прикарам няколко кошки да ги набутам вътре. Вместо да ходим насякъде, да ги търсим, просто ще ги вкарам вътре. Само ще ми е трудничко, но няма сега колкото и да е трудно, ще оцелеем. Аз съм Бери Грилс. Бери Грилс! Yes, бе! Ай, ти какво се бъгнали, бе? Толкова ли ми лагва? Ами Бери не, Грилс! Бате, това не го бех чувал, знаеш кога, бе?
От кога? От миналия епизод. Не, от никога. Бери Грилс. Бер Грилс, бе, тапак. Абе аз му викам Бери, бе. Ти не знаеш ли? Не. За първ път те чувам да го кажеш. И миналия път му казах само като ти Бери. Не си каза Бер Грилс, да. Е? Тогава каза като Белчек, сега каза като някой... А ти не го познаваш, аз го познавам лично, така че не ми спори с него. И му викаш Бери, така ли? Да. Аре, лаце, бе, да ви се не знае от пернатите Така му е галеното име, бе, човек. кушинки. Кан да те учи, сега. Аре, бе, бате, бе, тия... Не са... Леле, бате, ще почне да ги връзвам, аз така. Аре, бе, къде подкача на това той? Но там, бе, оприлите ми се език. Бате, къде подкача на това там, бе? Иска да лети, какво? Не, плиле случайно. А бате, ма то през хълма иска да скочи долу, се му убие. Аз си гледа работата. Ще взема после и ще убия. Аре, бе, какъв е проблема, бе, бате? Толкова ли му да скачате, бе? Елате тук, бе, да ви се не знае. Сега къде го? Аз го затрих това. Къде? Ето. Ела тук, бе. Що ти сера? Глей! Не. Леле, накрая. Аре, тази вечер... Тук е пилик. Аре, тази вечер да отидем до това. До слама. До слампа. Аз до слама. Ти си много нахален, бе. Как до слама ще си ходя, бе? Аз го намерих, бе. Ама трябва ядене. Аре, бе, кокош. О, фак. Та къща между другото ще е някаква малка, защото не ми се занимава да си тура да знаеш. Аз какво съм казал, бе? Магазин е много. Къща, ще правиш. По-нататък ще строим върховната къща. Абе, не се прави. Върховната къща. Върховният тапанар. Върховният тапанар. Що ми казваш? Искам пиле? Амкам. Тук е глично за това, че направо... Има ли вече? Няма нищо. Амкам. След известно време ще се разрасне. Не кушиш да... Сега... Чекай, сега ще дойде, ще те снимам как си започна да правиш къщата. И... ще таком. Абе не е много хубаво, ама не става. Така. И ще сега спреме клипа и като я свършиш, таком. Добре. Да го пусна много. Добре. Добре. Ами, чакай малко. Аз с панталонките. Стой тук, бе. Аре, бе. Не, бе, на две сърца съм, бе, го пак. Добре, абе, чаш трябва да си строим. О, добре. Ами, връщам след малко. И здравейте, хора, върнахме се. Ох, тапанар. И да. Събрахме материали, направихме си къщата. Това направи, аз се грижих за по-голямата част от храната. Не, всъщност... Да, аз направих двете хлебчета, но това е отделен въпрос сега. Какви хлебчета, бе, човек, бе? Знаеш ли, че я се... колко пайове, не знам. Да. Затова тихо. Защото са два само. Кажи къщата. Ами да. Не е нищо особено. О, къде отиде? Дети. Ами да. Ето това е къща. Изцяло производство на деск. Така. И да, нищо особено не е. Ама вече... О, фак. Лошо. Нищо не видя. Така. Още победът се не види. Нищо. Мога да разгледаш от всички страни. Ами аз какво правя, бе? Аз вече съм вътре, бе. Аз върна от всички Така страни. показвам, тук ще спиме, тя само за спане. Тук някакви честрум. Някакви честове се опита да направим. Там ще е за армор, всичко там ще ни е армора. Що няма да е често. Ами няма да имаме толкова много армор според мен. Аз ще видим. Ама... Аз ще видиш. лъкове, мечове и тулове ще са тук. Добре. Взето това, което направихме. Една фермичка. Да, една ферма тук. Опитомих два коня. Искам да отидеме вече да намерих Олеле, къде е коня? Фак. Или се отдавил или избягал. С бронята, с такова ли беше? С брони? Да. С броня само. Значи избягал. Ето кожа, ето и това. Ето къде се удавил, ето тук влезнал под това. Така по това. Топком.
че да излезе, ще го мана. Мале... яд ме. Сега Ама нищо. Голяма работа. Това е Майнкрафт. Конец навсекъде. Да. Гадно, че беше само бял. Значи това е. Също се ладим покажем тук това. Защо това беше? И какво ще правим повече? Добре. Ами... Ходих в сноубайма и... нафармих малко сняг. Защо с ръце? Така, да си имаме малко Infinity Snow. След това ще направим наша собствена Snow Golem турет. Нали така бе? Къде си бе? Няма да знаеш нещо. Гледи ме. Гледам те. Ти зимата ми гледа. Той не ме удара бе. Да, аз пъти казвам, гледа. Удрата, ама не стане. Ох, ударите. Да, с ръка. Добре, аре сета. Ами, искам да ходим, експлорвах и намерих един слам байом. Искам да ходим да фармиме малко слаймове там, защото искам да направим връвчици, защото както виждате се случи един трагичен инцидент и един от конете ни почина. Да бе, на мен котките ми умряха. Абе, кой го интересува твоите котки, бе? Това правя аз да кажа, мога да интересуват. Котките ми се натробиха. С Беше какво? много. С отрова за мишки или черви. Не, за черви. Да. Много беше злополучно това и направо всички страдаме. Абе, стига си се... Конете са по-важни от котките, аре са. Аз съм много страдам, но така, няма да показвам. Добре, значи това ще бъде края на клипа. Да, за този епизод, да. С страданието на Деспа. Нали така бе? Да. Много страдам. Добре. И това беше хора за този клип. Значи оценявайте ни клипчето. По-друго. Абонирайте за нас. Дайте по един комент. Един I like it. And друго не знам какво. Или I hate you, ама се препоръчва първото. Да, и така. И да, това беше този клип. Надявам се да ви хареса. Това беше от мен Десп. И от мен е Frost. Да, ние бяхме Atoll Gaming и чао. Чао.